Единственото нещо обаче, което обещахме и което е в момента в рамките на нашата власт и което можем да направим, е да направим това, което бяхме казали, че смятаме не само ние, а и всички останали политически партии в страната, че трябва да направят. А именно да не ползваме субсидията, която е определена от закона в едни, знаете, доста големи рамки и която ние смятаме, че трябва да бъде премахната изцяло за политическите партии. Нашето решение, което ние сме взели и което заявихме категорично още преди началото на кампанията и към което продължаваме да се придържаме, е, че тези субсидии не трябва да бъдат ползвани от политическите партии. Именно поради тази причина ние ще изпратим едно писмо до председателя на Сметната палата, в което ще заявим нашето желание тази субсидия да бъде пренасочена към благотворителни каузи и инициативи, за които държавата не отделя средства, за които тя не смята, че са приоритет и които по никакъв начин не влизат в обсега на провежданите от държавата национални политики.